Добардам, я сам Науки. Данас, делим да причам о новом ресторане японской хране, който да се отвори на новом Белград. То е ресторан, кой се зове Кьото и отвора се в блок 65, може да, блок 65 на новом Белград. А овай ресторан, че да отворе, мое бивсе колеге из ресторана, къде сме заедно на ради некат. И радил съм са Гравин Кварум обог ресторана. И мислим да е баш одричан Квар, одричан шеф. А још ние отворен, али съм причал са Кварум, къде съм бил тамо, пренеки дан. И ово е суши ресторан, суши ресторан. Али Квар е рекал да хоче да, хоче да праве и японски рамен, и японски стейк, и яко се ражем, звук тога. Иначе, има веома добри в японски ресторана в Белград, али искрено, я не знам ни еден, где може да се еде укусан прави японски рамен. Искрено. То не е рамен, то не е само нудре в супи. Първо е то био кинеско яро. Рамен е био кинеско яро. Али с японци направили праву японск Белжию током година. И яко е важно, како се куба супа за рамен. И как без нудре, и како се праве. И зато е рамен, японско яро, кое е баш познат. И баш популярно, баш популярно, као суши. И яко ме интересе, какъв ще бити рамен в обом ресторан. И исто, чул съм да че в обом ресторан посебно бити правилени разни коктейли. Бити коктейли от японското сакия и умешива. То е сладко сакия от японски шрибе. И прави че ив, мой бивш колега. И едва чекам да пробвам. Я мислим, дорого ми е, що че бити све бише укусне японски фране в Сърби в будуче. Чао, видимо се сутра.